Ами първо трябва да кажа, че съм наистина много щастлив след тази победа, след този триумф, който направихме. Защото тази година направихме един наистина много хубав сезон. Спечелихме трите най-тежки първенства, които можеше да се спечелят и не може да не сме доволни от това. За договора, значи, имахме разговори преди около един месец, но аз честно казвам, не съм въобще се замислял много дали да го подпиша, дали да не го подпиша. Дали, както казват, допреди малко ме питаха, 5 години не са ли много, дали ще излезе някой друг отбор, може би по-силен, може би не по-силен. Аз казах, че за момента в този отбор аз не се чувствам много добре. С всички съм много добър, нали, всички сме един много добър колектив и не мисля, че на някое друго място има този колектив и просто всички си помагаме в трудните моменти, си помагаме, което на мен много ми харесва и много се радвам, че съм там, че играя за този отбор. Какво беше по-различна годината за тебе? Ами за мен беше по-различен, че аз израснах дори и че имах много малко игрово време. Аз израснах технически, нали, вече се очаква да израсна и малко психически, което малко ми липсва. Мисля, че с времето всичко ще си дойде на място.